Здравейте, аз съм много влогърка тук. Това е първият ми видеоклип с темата въпроси. 10 въпроса. Как се казваш? Казвам се Деница. На колко години си? На 10, след близо месец и половина правя 11. Имаш ли брат или сестра? Нямам нито брат, нито сестра. Имаш ли домашен любимец? Да, и в момента мисля, че се извежда. Да, извежда се, само се извежда на друг път. Ето така изглежда. Пясъчен мопс. Моли на 3 години, ще прави 4, е много сладка. Къде си родена? Родена съм в град Видин, където и сега живея. Ако се вижда нещо през чистите ми прозорци, защо не? Любими песни. Аз съм голям почитател на музиката и имам доста любими песни. Даже една от тях в момента звучи на PlayStation. Тази е The Light Relation Band. Имам и други песни, като Diggy Down Down. Или може би беше Diggy Diggy Down. На Ина. На Фабиан, Мазури имам доста любими песни, на Кейти Пери и прочие. Последното нещо, което спечели. Както казах вече, почитателка съм на музиката и спечелих ето тази грамота. Ключът на музиката. Това беше първи кръг, и което значи, че съм се класирала за областен кръг. Област Видин и дай Боже, ако спечели него, отивам в националния кръг. Така. Какво ще подариха наскоро? Наскоро ми подариха ето този парфюм VIP Night. Може да го намерите в Oriflame. Мирише божествено и изглежда така. Колко милилитра? Сега ще ви кажа 50 милилитра. Ето. Така изглежда. Защо реши да се занимаваш с влогърство? Аз наскоро почнах да гледам доста видеоклипове и доста влогари. Има доста голямо разнообразие, както на английски, така и на български. Един ден реших да започна да се занимавам с това нещо, защото някак се ми хареса. В смисъл, хората изразяват чувствата си така, мисля. Има интересни видеоклипове, даже след много мисля аз. След седмица-две ще пусна giveaway и това бяха 10 въпроса. Ако видеоклипът ви е харесал, дайте там зъб нагоре, ако не надолу. Ако искате да се абонирайте за канала ми, споделяйте мнението в коментарите и пишете какъв искате да е следващия видеоклип. Giveaway ще имам и ще го пусна, както казах вече, след седмица или 2. Сега събирам продуктите и до скоро!